Здравейте, приятели! Здравейте, казваме на радиослушателите на радиостанция Венс Еремос. Човешката история е история на битки, противоречия, сражения, войни, а вие сте с нашето вечерно военно предаване «Военни новини» с мен Павел Иванов. Какво се случи по фронтовете на Украйна на 24 юли 2023 година, това ще ви разкажа след нашите традиционни рубрики. Червеното слънце ще грейне във всички бедняшки сърца. И в новия кървав септември кълнем се. Ще бием врага, казва българския поет, комунист и антифашист Христо Карпачев. Първият ми въпрос е към българската политическа каста и то е: защо продължавате да подкрепяте нацисткия режим в Киев? А вторият ми въпрос е към вас, нашите зрители. Ако избирате кой ден да бъде нашия национален празник на България, на кой ден ще се спрете? На 13 юни, деня в който е роден Бойко Борисов, или направо ще скочите на 4 юли? Ние държим на вашето мнение и ще се радваме на всяко едно харесване, коментар или позиция, които може да оставите под видеоклипа. В рубриката Герои на свободата ви представям младши сержант Иван Сухочев. Заместник командира на взвод и началник на отделение младши сержант Иван Сухочев изпълнявал задача по осигуряване безопасността на настъплението на основните сили в едно от направленията. По време на движението на колоната той разкрил въоръжена група украински бойци, подготвящи засада. Иван и неговите подчинени веднага влезли в битката. Така те потиснали огневите точки на нацистите, унищожили по-голямата част от тях, а останалите националисти избягали. Какво се случи по фронтовете на Украйна на 24 юли 2023 година? През деня въоръжените сили на Украйна направиха неуспешни опити за настъпателни действия в Донецко и Краснолиманско направление. В Огледарски участък въоръжени сили на Руската федерация се опитаха да отвоюват загубените позиции северно от Приютное. Без успех бяха штурмовите действия на украинските части при Старомайорское и Урожайное. Руските войски обстреляха части на въоръжени сили на Украина в Новодаровка, Макаровка, Благодатное и Огледар. В Артемовско направление има ожесточени битки при Клешеевка. Руските войски се опитаха да настъпят към Ивановское и контратакуваха към Храмовое, за да си върнат позициите. Руските войски са обстрелвали украинските части в Константиновка, Часовяр, Богдановка, Марково, Васюковка, Роздоловка, Спорное и Верхне Каменское. Въоръжени сили на Украина обстреляха Кордюмовка, Андреевка, Артемовск, Ягодное и Берховка. В Луганско направление въоръжени сили на Руската федерация атакуваха близо до Белогоровка и проведоха настъпателни действия към Серебрянската гора от към Шипиловка. При Торское руските войски не успяха да пробият отбраната на въоръжени сили на Украина, но в Ново Егоровка има сериозен успех. Въоръжени сили на Руската федерация достигнаха населеното място на десния бряг на река Жеребец и настъпиха 3,5 км в дълбочина и 5 км в ширина, вземайки господстващите височини в района. Обстрелвани бяха позициите на въоръжени сили на Украина в Невское, Кисловка, Купянск, Западное, Дворечное, Новомлинск и Каменка. В Купянско направление загубите са до 95 украински военнослужащи, две бойни бронирани машини, три пикапа, френска самоходна артилерийска установка «Цезар» и един склад за боеприпаси. В Краснолиманско направление загубите са една украинска диверсионна група, 195 украински военнослужащи, 4 бойни машини на пехотата, 4 бойни бронирани машини, 3 пикапа, 2 самоходни артилерийски установки «Гвоздика», както и гаубици Д-20 и Д-30. В Донецко направление загубите са над 160 украински военнослужащи, един танк, 2 автомобила, самоходна артилерийска установка «Краб» полско производство, гаубица FH-70 британско производство, самоходна гаубица «Гвоздика» и склад за боеприпаси. В Южнодонецко и Запорожско направление загубят се една диверсионна група, 120 украински военнослужащи, 3 бойни бронирани машини, 2 автомобила, американска артилерийска система М777, самоходна гаубица «Гвоздика» и склад за боеприпаси. В посока Херсон загубят се до 45 украински военнослужащи, 2 автомобила, 2 гаубица Д-30 и склад за боеприпаси. Оперативно-тактическата и армейската авиация, ракетните войски и артилерията поразиха 102 артилерийски подразделения на огневи позиции, жива сила и военна техника в 137 района. Унищожени са още един комуникационен център на 24-та механизирана бригада, командния пункт на 65-та механизирана бригада, склада за гориво за военна техника на 33-та механизирана бригада, един реактивен снаряд «Хаймърс» и 35 украински безпилотни летателни апарата. И от интересното, уморени войници, ненадежни оръжия, множество проблеми за Украина. Цял месец кореспондентите на New York Times са наблюдавали хода на боевете на украинския фронт и са имали достатъчно време, за да говорят за проблемите с военните и да си направят съответните изводи. За постигане
достигането на целите на контранастъплението на украинците пречат големите човешки загуби, натрупаната умора, различната стара техника и боеприпасите събрани от цял свят, решителността и мотивацията на противника, неговите добре укрепени позиции и новото му въоръжение. Това бяха новините, които искахме да споделим с вас за случилото се по фронтовете на Украина на 24 юли 2023 година. Пожелавам на целия български народ мирно небе и мирна земя.